нали, какъв е точно проблема с тези хора, евентуално ако има хора, които имат крайни нужди и нямат къде да се подслонят и отговарят на изискването на общинската наредба, да подадат съответни документи и да бъдат евентуално одобрени, настанени в такива жилища. Разбира се, ако отговарят на изискванията. Тоест хората, които сега ще бъдат изхвърлени тук, ще кандидатстват за общински? Да, ще кандидатстват за общински жилища. Това разбирам сега от тях, от разговора тук зад мен са двама от собствениците на тези къщи. С тях точно това уточнихме, че те имат право да подадат документи да бъдат разгледани и ако отговарят на условията, могат да бъдат включени в списъка за предоставяне на общински жилища. Колко от къщите в квартала са незаконни? Значи процентът е голям от незаконните къщи, но тук в случая това, което ви казваме, има процедура, която започва от 2011 година, специално за тези къщи. Това, което разбирам, дали в момента тук имота е частен имот. Казахте, процентът е голям. Колко? Да, около 90%. От къщите са незаконни? Да. Тези, които виждате тук зад вас. А като е частен имот, това означава ли, че нямат право от РДНСК да го бутат? Значи заповедта за премахване на тези постройки е от РДНСК. Ами нали са върху частен имот? Как така ще ги бутат такъв? Да, точно това ви обяснявам. РДНСК е пуснала тази заповед. Директор на РДНСК е тук, господин Попов. Може по-точно към него да зададете тези въпроси, да ви запознае точно с самата процедура, която те са... Има и друго събаряне по ваша заповед. Какво е то? В момента тук ли? Да, в квартала. В момента няма друга заповед за събаряне. В момента имаме заповеди, които са издадени за премахване на незаконни гаражи и павилиони. Колко са те? 40 на брой. Кога ще започне тяхното премахване? Ние сме започнали още миналата седмица да премахваме такива павилиони. Поетапно се премахват тези павилиони. Тоест, да обобщим, какво в момента тече? В момента тече процедура заповед за премахване на две постройки, която заповед е издадена от РДНСК. Общо вие какво сте издали? Ние в момента, това, което не сме издали, ние сме издали към момента 30 заповеди. Ага.